По-рано аз споменах, че той излизаше от своята дървена килийка край пчелина твърде рядко. Дори в черквата дълго време не се явяваше, за което не му твърде придирваха, защото го смятаха за юродив и не го задължаваха да изпълнява общите за всички правила. Но ако трябва да се каже цялата истина, всичкото и се допускаше за него дори поради известна необходимост.